18 глава. И като престана Давид да говори с Саул, Йонатан се привърза към Давид и го обигна като собствената си душа. И в същия ден Саул взе Давид при себе си и не го остави да се върне вече в бащиния си дом. Тогава Йонатан сключи завет с Давид, защото го обичаше като собствената си душа. Още Йонатан съблече мантията, която беше на него, да я даде на Давид, и дрехите си, и самия си меч, лъка си и пояса си. И Давид излизаше навсякъде, където го изпращаше Саул, и постъпваше разумно. И Саул го постави над военните мъже, и това беше угодно пред очите на целият народ, а още и пред очите на Сауловите служители. А като си идваха при завръщането на Давид от поражението на филистимците, жените излизаха от всички израелеви градове с песни и хора, за да посрещнат цар Саул с тимпани, с радост и с кимвали. И жените, като играеха, пееха и нареждаха. Саул порази хилядите си, а Давид десетките си хиляди. И Саул се разсърди много и тези думи бяха оскърбителни. И каза: на Давид отдадоха десетки хиляди, а на мене дадоха хиляди. И какво му липсва още, освен царството? И от този ден нататък Саул гледаше Давид с лошо око. На другия ден зъл дух от Бога нападна Саул, и той лудееше сред къщата си. И Давид свиреше с ръката си, както всеки ден, а Саул държеше копието си в ръка. И Саул хвърли копието, като каза: ще прикова Давид до стената. Но Давид му се изплъзна 2 пъти. И Саул се страхуваше от Давид, понеже Господ беше с него, а от Саул се беше оттеглил. Затова Саул го отстрани от себе си и го постави хилядник, и той излизаше и влизаше пред народа. И Давид постъпваше много разумно във всичките си пътища, защото Господ беше с него. Затова Саул, като гледаше, че Давид постъпва твърде разумно, се страхуваше от него. А целият Израел и Юда обичаха Давид, понеже излизаше и влизаше пред тях. Тогава Саул каза на Давид: ето, по-голямата ми дъщеря Мерава, нея ще ти дам за жена. Само ми служи храбро и воювай в Господните войни. Защото Саул се каза: нека моята ръка не се вдига върху него, но ръката на филистимците нека се вдигне върху него. И Давид каза на Саул: кой съм аз и какъв е животът ми, и какво е бащиното ми семейство в Израел, че да стана аз царски зет? Обаче във времето, когато Сауловата дъщеря Мерава трябваше да бъде дадена на Давид, тя бе дадена за жена на Меолатянина Адриил. А Сауловата дъщеря Михала обичаше Давид. И като известиха това на Саул, стана му угодно. И каза Саул, че ще му дам, за да му бъдат примка и за да се вдигне върху него ръката на филистимците. Затова Саул каза на Давид 2 път: днес ще ми станеш зет. И Саул заповяда на слугите си: говорете тайно на Давид и кажете: ето, царят благоволи към тебе и всичките му служители ти обичат. Затова сега стани зет на царя. И тъй Сауловите служители говориха тези думи в ушите на Давид. Но Давид рече: лесно нещо ли ви се вижда да стане някой царски зет? А аз съм човек сиромах и нищожен. И служителите на Саул му известиха: така и така казва Давид. А Саул каза: така да говорите на Давид: царят ни ще е вино, а 100 филистимски край кожия, за да си отмъсти на царските врагове. Но Саул замислише да погуби Давид чрез ръцете на филистимците. А когато служителите известиха на Давид тези думи, угодно беше на Давид да стане зет на царя. Затова, преди да изминат определените за това дни, Давид стана и отиде заедно с мъжете си. Той уби 200 мъже от филистимците, и Давид донесе край кожията им и ги даде в пълен брой на царя, за да стане царски зет. И Саул му даде дъщеря си Михала за жена. И Саул видя и позна, че Господ е с Давид, а Сауловата дъщеря Михала го обичаше. И тъй Саул още повече се страхуваше от Давид, и Саул стана Давидов враг завинаги. И филистимските началници пак излизаха на бой,
но колкото пъти излизаха, Давид успяваше повече от всички Саулови служители, така че името му беше на голяма почет.